Здравейте на всички от Вибокс, аз съм Кризна 24 и това е третия епизод на Minecraft Village Survival. В този епизод намерих ето тая това изоставена мина и тук има 5 gold, 3 iron, 3 iron и redstone. И сега мисля, забравя да взема торчовици. Искам да гадно. Ето, сега ще берем някои работи. Искам да дигна някой левел. Така, набрахме малко кол. Ето, ще взема дърво тук. Ето малко, значи трябва да се направи, трябва да взема малко дърво, да се направи печка, да изпека айрон, да се направи кирка. Че кирката ми се щупи още малко. Стига е. Сега няма ми стигне. Не, секунда е. Крафтинг тейбъл правя. Ето. Пръчки. Сега ще направя една кирка. Ето. Хоп. Хоп. Така. Да. Това ще ми то крафтинг тейбъл ще взема с мене и сега отиваме да копаме. Ето тук има лава. Омага. Това е това купче. Между другото, аз сега влизам в тази мина. Още един чест. Лапис азулин. Един лисина. Трябва да взема още дърво, да направя торчо, иначе. Аз тук мога да взема. Омага. Ще взема още по-надолу. Монстър спаунър. Така. Още не трябва да взема. Така. Всичкото ще направя. Така. Сега скудна само се подредя работите. Това тук. Това тук. Така. Омага. Бъгна торч. Трябва да си наберем айрон. Тук също има. Ето така. Готово. Диамант и pumpkin seeds. Един диамант, добре. Слязам малко по-надолу. Кол. Намерихме нещо така. Ядам горе. Има айрон. Много вземам.
Кой му? Надолу път. Омага. Никак бук. О, флинт. Памя. О, голд. И кол до него. Тук има още нещо. Нещо голямо. Омага. Нещо в рапса да се развали, почна много ме лагва. В пъсъто нещо се бъгва. Не знам, що те. Виждам редстон. Искам да само да спра водата. Така. Оха. Бая редстон има тук. И голд има. Само да спра тук водата. И набера кола. Да наберем диаманти. Така. Още голд. Нататък има нещо. Според мен. Съм сигурен. Не. За нищо няма. Мога. Така. О, там има кол, не съм го видял. О, лапис също. Секунда. Така. Мога. Ако направя река, бе. За първи път виждам такова нещо. Странна работа. Сега да биш пътя. И заставям терминал. Ето тук е камера. О, дънжън. Според мен това е дънжън. Тук някъде трябва да е. Да, ето го. Yes, намерахме дънжън. Супер. Да взема малко моста. Що лагите? Аз тъпя в рапс,
Ще паузирам клипа за малко. Така, върнах се. Продължаваме сега. Амонго. Ревета по вода. Се замет. Амонго, не се върнахме в същото място. Не. Ето тук. Сега ли дойдохме? Да. Ли. Сега е. Че има злато. Где дойдохме около... Секунда. Секунда. Ой, там не дойдохме. Не. Не сме били такова, намеряхме колко. Да, и се тръгваме на тук. Баяко събрахме, което е добре. Аз направим ножици да намеря овци. Секунда, само ще оправим фона, така... Мисля, това е за този епизод. Или... Мога да намеря откъде дойдохме. Ето. Май нещо намеря. Да, ето. Тук май. Нищо няма. Сега. Да, точно тези, което е дойдохме. Нагоре се. Точно. Айрон. Така.
Идва и продявам се чест. Как се тя сбъгнати топче, вейкърката се щупи. И няма айрон. Само да нещо. Това друг дънжен ли същи ли? Ще се кача да проверя. Оф. Хайжен. Друг дънжен е. Да, друг. Ой, има 3 айрон, yes. Нямам място. Изобщо не знам за какво ми. Колкото се взема за всеки случай и дървото. И тук съм... Това също го напълно, защото ми трябва. Съм с един крафтинг тейбъл. Правя една кирка. Готово. Нямам тук нали нещо има. Пак паднах. И там не сме ходили. Или сме, не знам. Секунда. Почти 2 стака скол сме набрали. Което е много добре. Айрон. Още кол. С тия толкова 2 стака скол. Не трябва повече. Че не ми се събира само кол постоянно. Пак помислях, че има чест. И пак. Не, всъщност тук бяха. Тук не сме идвали. Ще петия пайжен да запоема. Ето чист. Айрон, кол и лапис лазури. Може да намерим още някой чист. О май гад, по-хубаво да ме напръстяха, то минах. Да, мисля това е за този епизод и довиждане от мен. И да, пак съм аз. И като се изкачвах се нагоре към повърхността и намерих един чест. Вижте какво има в него. 5 диаманта, хляб и сада там. Не знам какво, няма го взел. Да, и исках само това да ви покажа. Много се накефих. 5 диаманта и имаме общо 7. Се направя един меч и една диамантина кирка. Да, само това исках да ви покажа. И довиждане.